Перник започна работа по проекта подобряване на обслужването за гражданите и бизнеса, в това число чрез развитие на електронното управление. Днес в града ни бе представен и обсъден идейният проект. Разработката се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма «Административен капацитет», съфинансиран от Европейския социален фонд, информира Сираков, който е разработил идейния проект за геобазирана информация. Подробности научихме от координатора на проекта Емилия Митова. Това е поредната среща, в който ние запознаваме специалисти и част от обществеността с дейностите на проекта. Целта на проекта е по-добри партньорства на администрацията с бизнеса, като целим да повишим капацитета както на общината бенефициент, така и на общините Радомир и Кюстендил да реализират проекти с възможности за публично-частно партньорство. В момента срещата, която тече, е по повод една от дейностите на проекта, а именно проект на информационна система за разработване на геобазирана интернет информационна система. Проект в търсене на устойчиви модели. Община Перник – възможности за партньорства с бизнеса. Е финансиран от оперативна програма «Административен капацитет», съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд.